Здравейте и добре дошли в епизод номер 4 на подкастът на SoftUni. Гост днес ще бъде Ивайло Кенов, който е нашето CTO и е тренер също така в SoftUni и не само. Ивайло, искаш ли да разкажеш малко повече за себе си, за това, с което се занимава? Знаем, че не са едно-две неща. То откъде да започнем? Казвам. Добре, ами моята кариера започна преди 7-8 години, където учих програмиране супер случайно, без да имам представа, че с това ще се занимавам толкова много, явно цял живот след това. Та от тогава общо взето минах през всичките фази на един програмист. През джуниор, през регулър, през синьор, с тим лид роли, тех лид роли, архитектски роли. Те бяха много по-умешани в един момент и сега в момента преди 2 години ме поканиха да съм, нали, менеджер на Dev екипа тук. Официалната позиция е CTO на SoftUni. Най-фенси позицията, която да, да, звучи много фенси, но честно казвам, малко ми липсва кода. Може след малко да разкажем и за това. Отделно от това, тъй като мен ми много харесва програмирам. Стандартно хората, като се развиват и като решат да се занимават с програмиране и софтуер, и в един момент малко почва така, както се казва, да си изкодват коденето, да си изпрограмират програмирането, но им се вече занимава, не им се... Защото задачите почват да стават репетитив, еднообразни, цял ден си пред текст на практика, нали? И почват да търсят някакви различни варианти, тип менеджмент, продукт ownership, нали? Има различни пътеки, по които можеш да тръгнеш, които са най-разнообразни. Но на мен това нещо много ми липсва, като съм в по-менеджерската част, има повече срещи, нали, разглеждане на таскове, бизнес рекламент и така нататък. И затова се прави през свободното време много програмни неща, някакви тулове. Наваксвам си, да. Опитвам се да си наваксвам. Старая се да имам поне по 8 до 10, не, повече, даже 10 часа на седмица отделно от работата ми да си вкарам в код, което е малко сложна история понякога. Нали? И за тайм менеджмент ще си говорим. С всичките графики си е доста сложно и всичките неща, които трябва да се правят. Отделно, по някаква също голяма случайност, станах трейнер. Day one още не бях пълноправен програмист и станах трейнер. Малко такова килийно се получи. Естествено беше изключително трудно. В смисъл, не е лесно да преподаваш неща, които, нали, си научил преди 2 седмици. Особено като с някаква сложна материя, тип графи. Нали? Да, ти трябва да преподаваш графи след два дена имаш да ги научиш толкова, пък то е сложно. И съответно започнах и като тренер. И тренер, съответно, не съм спирал, много интересно, но нямам почивка от тренерството от 7 години. Буквално. Не се ли умори? Уморих се. Уморих се. Ама ти почваш да записваш повече и повече неща, аз не го виждам това като умора. Не като умора, ще обясня за това каква е идеята. Идеята е, че 7 години преподаване без ваканции и лятото от време на време, но това са над хиляди лекции са в интерес на истината, но уморих се не от лекциите от преподаване, защото това е толкова зареждащо. Много е готино, като видиш хората да си благодарни, да са разбрали нещо, виждаш искрата на прещракване в очите им, която, нали, им казва: ей, да бе, това виж колко е лесно и яко, и ти се кефиш, защото си спомням в гимназията, като аз учех програмиране, как ни беше представено от малко по-възрастни учители. Аз не исках да се занимавам с това, като изглеждаше все едно е най-голямата дървения. По цял ден седиш пред някакъв текст, си някакъв робот. Много такова изглеждаше, а пък всъщност накрая се оказва, че не е така, и аз успявам да предам на хората, че всъщност е много яко и е много готино, и човек може да прави много яки неща с програмирането. И уморих се да преподавам едно и също по-скоро, защото аз преподавам, нали, обучавам джуниор девелопери от както се занимавам с това, 7 години. Съответно, не ме питай колко пъти съм минал лекция за променливи. Това са поне сигурно 20 пъти съм я водил тази лекция. Това, че един път е на JavaScript, друг път е на C-Sharp, трети път е на нещо друго, няма никакво значение, едно и също е, да. И затова напоследък си правя, нали, YouTube канал, в който да вода неща, които мен ме кефят. Което е малко по-трудно да намериш правилен човек за такъв вид видео, защото, нали, става много специфично и много по-малко търсено, но пък искам да правя уроци, които са по-адванс. И затова и започнах да правя такива събития, които да са отново онлайн.
Целта ми е да съм малко като на геймерите, как стримват лайв някакви неща. Същата работа вкъщи, стрим, нали? Хората могат гледат някакви много по-такива hot topics, по-интереси, дето съм, но идеята ми е да бъдат за по-напреднали. Не искам да бъдат, нали, за начинаещи, защото за начинаещи всички правят. Да. Софтуни, всякакви академии, има много материал, има и безплатен, и платен. Човек има къде да се учи, обаче в един момент границата спира и нещата за напреднали много намалят. Повечето са блог статии или някои пожелания, ако реши да пуска. И това е разбираемо, защото бизнесът по-лесно се прави, когато имаш по-голяма аудитория, които са начинаещите. Да. Но все пак на мен ми е по-интересно да преподавам такива неща. И това, от това съм се уморил, иначе предполагам, че ако съм жив и здрав, цял живот си преподавам. А ти тези събития, които ги споменате, е само за C-Sharp девелопъри се или по-скоро се стараеш да показваш някакви концептуални неща? Ами, на този етап е някакво задълбаване повече в C-Sharp, защото аз в интерес на истината, като съм си разработвал моите продуктчета, нали, повече преди няколко години, повече код се влизаше, ми се налагаше много да чета source кода на Microsoft. Ама, разбирай, много сложен source код, който ми е отнемал по някакъв път дни, за да реша някакъв проблем с 3 реда код при мен, аз трябва да чета техния source код с дни. Нали, много сложно. Там научих много интересни похвати, които те ползват, които нормален C-Sharp developer най-вероятно няма да види, няма да му се наложи да ги потърси, но пък ако иска да оптимизира нещо някъде, ако иска да го направи по-готино, ще му бъдат полезни. Просто много трудно ще намери информацията за тия похвати. И аз реших, че след като съм разгледал и съм научил толкова интересни неща, мога да ги покажа. Целта ми е по принцип да е по-скоро web development ориентирано, т.е. да има и JavaScript и готините неща, но най-вероятно ще си кана гост лектори, защото аз вече не се чувствам, нали, най-JavaScript ориентираният човек и няма смисъл, нали, да става пак обратно като в килийното училище да преподавам нещо, което съм го учил преди 2 дни, това искам да го избегна. Нали? По-скоро ще помагам на някакви други мастери, които бих искали да се включат. Може и ти, ако имаш желание, знам, че си JavaScript джейка голяма, така че няма проблем. Това е много яко. Аз сега се сетих за нещо. Преди няколко месеца, 1-2, си направих стотното видео, стотната записана лекция в софтуния. Само тук съм преподавала, нали, такива лекции. И първо си помислих, че е много яко, супер много се изкефих и викам, сега трябва да се похваля, друго, трето ще взема бомбони и викам, чакай да видя някой, дето води по-отдавна колко лекции има. При което, като написах Кенов и Нако в търсачката за софтуния, осъзнах, че 100 лекции са супер малко. И това беше момента, в който осъзнах, че може би трябва да си пожела някой ден да стигна този брой. Ти не знам дали си ги чеквал. Имаш супер много лекции в сайта на софтуни само. Не съм ги гледал в интереси се като бройка, но грубата сметка по 2 лекции седмично в 50 седмици, нали, без да броим отделни екстра семинари, които са водени уикенди и така нататък, са по 100 на година 700. Да, нещо такова. Нали? Да, изключително много са. Отделно и малките YouTube видеа, те са по 15-20 минутки, вече има сигурно 50 записани само там. Защото аз просто съм си казал, че трябва всяка седмица да пускам реогинал, нали, както се казва, нямам време за нищо. Ще си измисля тема, дето не изисква подготовка и се качвам. Добре, а ти като стана CTO, ти каза, че реално си имал този избор, дали да хванеш малко в по-менеджмент посока и така нататък. Сега компенсираш липсата на програмирането, но дай някакъв съвет за хората, които искат да се развиват кариерно. Как се става CTO? Как се става CTO? Дженерик въпрос. Супер дженерик въпрос. Ми, честно казано, за да те покани някой за толкова висока позиция, при това сигурно трябва да се доказал по някакъв начин, да си работил с тези хора, може би, както аз, нали, съм работил с софтуни, аз преди да ме покана тук съм работил с тях. Даже един от първите семинари в софтуни ever въобще беше за Entity Framework, аз го водих тогава, преди 2013 година, примерно. Имаше 7 човека в залата. 7 човека в залата. Трябва първо да си работи много отдавна с тия хора. Второ, трябва да си много, много отдаден на технологията и да ти е много интересно това нещо, което, с което ще се занимаваш. Тоест, аз ако съм хванал да съм
.NET, нали, плюс JavaScript, т.е. web-ориентиран. Човек трябва да съм много навътре с нещата. Нещата като сървърните архитектури, как да се правят правилно, да имаш много навътре самия базите данни. Целият технологичен стак трябва да се сблъскал с него поне в десетина средностатистически приложения. Не е нужно да е Enterprise и така нататък, защото те концепциите се повтарят малко или много. Трябва да се запознат с cloud технологиите, свързани с това нещо. Ако искаш Linux, примерно AWS, ако искаш Azure, каквото там, нали, зависи от ситуацията. Отделно от това нещо, трябва да имаш някакъв опит като менажиране на нещо. Не е нужно да е отново също, нали, супер голямо и така нататък, но защото като те поканат за пръв път и като станеш, нали, на тази позиция, ти до този момент не си бил CTO, бил си нещо, примерно team leader, менеджер на нещо. Което е близко до някакъв степен. Близко е, то е даже чисто като ангажираност е същото нещо го правиш като team leader, абсолютно същото нещо като го правиш, но имаш, нали, и не си само менеджерската част, трябва да помагаш много на хората за техническата част. Имат проблем с, де да знам, AutoMapper, C-Sharp, нещо тотално, нали, каквото и да е. Имат проблем, не им работят, ти трябва да можеш това да го решиш веднага. Имат концептуален проблем, дизайнерски проблем, т.е. както е на ниско ниво, нали, директно в кода, имат дизайнерски проблем, който не могат под дизайн, имам предвид, нали, софтуерен дизайн, не, нали, визуалната част на софтуера. И казва, добре, тук искат recurring payment и по някакъв е такъв начин, как да ги си вържем микросървисите и така нататък, какво да направим, нали? Това също трябва да имаш готово решение. Ако нямаш решение, абсолютно окей, просто твоята задача е ти да ресърчнеш, да направиш, нали, търсене, да прочетеш, ако трябва някоя друга книга, нали, ако нещо, което тотално, нали, не сте се сблъсквали с него, защото трендовете в програмирането, знаеш, днес има едно нещо, утре го няма. Не, вчера излиза Kubernetes, примерно, ти не си го ползвам и трябва да го прочетеш. Нали, трябва да го разбереш. Нали, всичките тези неща се менят супер бързо и съответно това е едно, също едно от нещата. Трябва да си в час с тия работи. Не е нужно да дълбаеш, защото нямаш време да дълбаеш, абсурдно, но трябва да знаеш кое какво е и какво решава. Нали. Примерно Elasticsearch какво решава. Нали. MongoDB спрямо SQL Server, спрямо Postgre, примерно, спрямо някаква друга база данни, пак трябва да имаш представа кое, за какъв проблем би ти решило и, нали, къде да го сложиш, как да го направиш, така нататък. Но стандартно, нали, ако човек целта му е да се занимава и да стане CTO или менеджер, нали, в някаква... Защото в по-малка фирма CTO-то не е толкова на високо в йерархията, от гледна точка, че под него има, нали, тим лидери, под тях има програмисти, някои са по-синьор, някои са по-такова, нали, три нива е горе-долу. Това нещо е еквивалентно като функция на голяма, огромна фирма, тип VMware, примерно, нали, SAP, такъв вид големи фирми, които са корпорации, световни и така нататък. Еквивалентно е да си някакъв middle management, под който отново имаш менеджери, екипи, нали, бекенди, фронтенди и така нататък. Както тук имаме бекенд екип, фронтенд екип, менеджери на тях, QA екип, QA менеджер и на тях, нали, седа. Също нещо може да го има и в по-големи фирми, просто тогава позицията на ти е CTO, защото под CTO-то има 10 нива. Нали. Но за да стигнеш до някакво такова нещо, трябва да си абсолютно сигурен дали ти се занимава с това. И ти как ще знаеш, ако не си опитвам? Еми, преди това минаваш през тим лидерските позиции. Усещаш, да, и усещаш. Стандартно кариерата на един човек, нали, който се занимава в софтуера, е в един момент трябва да направи решението дали да тръгне систем архитект да се занимава или да се занимава с менеджмент. И двете са еднакво потенциални, и двете са, не можеш да кажеш, те взимат повече пари. Да, или едното е по-хубаво от другото. Да, или едното е по-хубаво от другото. Много е субективно и много е до това човек как се чувства, дали е по-интровертен, примерно, дали иска да комуникира с хора. Защото работата в менеджмента, където са, нали, тим лидерските позиции, менеджерските позиции, нали, product ownership, ако говорим, нали, за някакви софтуери, CTO-та нагоре и така нататък, те са основно срещи, основно разговор с бизнес. Разговор, бе, между чук и на кованата си. Да. Ти говориш с бизнеса
иска едни неща и се стреми, нали, да спести максимално много ресурс от гледна точка на пари, на време и така. Оттам нататък пък програмистите искат повече пари, повече ресурс, нали, и постоянно казват, малко сме, трябват ни още хора и така нататък, и ти си между двете. Отделно превеждаш, нали, изискването на бизнеса на технически неща, взимаш, нали, някакви решения, които хората ги е страх да ги вземат сами. Той го знае, но го е страх да си потопи главата. Нали? Да. Той не иска да каже, аз съм отговорен. И това е напълно нормално, защото, нали, ако си две години девелопър, е малко трудно да кажеш, абе да, тия плащания работят и няма да щупиме и няма фирмата да загуби 100 000 лева от мен. Да. Нали? Съответно ти си този, дето трябва да валидира тия работа и си хвърли главата. И ти си избираш систем архитект или в менеджмент, и според мен човек трябва да пробва и двете. Преди, може би, 4 години, вече така, когато се чувствах синьор човек с достатъчно опит да решавам достатъчно проблеми, защото започнах в един проект и директно малко или много се почувствах като мини тим лидер, без да съм официално, защото помагах на всички, давах им... Усетил си какво е. Да, усетих какво е. И тогава вече реших да пробвам, нали, официално да съм като тим лид, да видя дали ще ми хареса. Съответно ми хареса, защото е много по-динамично. Не си нон-стоп на компютъра, не седиш, нали, само едно и също нещо да правиш. Но проблемът, нали, на такъв вид позиция, на такъв вид израстване, че колкото по-нагоре израстваш в иерархията, толкова повече хендзон на кода и техническите ти познания стават по-слаби. По-слаби отново, нали, в зависимост от контекста, защото ти можеш да бъдеш детайлен експерт, можеш да си много добър в нещо, примерно както аз съм в .NET, но примерно JavaScript ми е средна работа, ще се оправя, разбира се, но не съм... Не си задълбал. Никога няма да кажа, че съм гуру, да. Нали, никога няма да кажа, аз съм Angular шефче. Просто development ще ми бъде stack overflow development, докато в .NET веднага ми штракват, нали, нещата. И съответно това е единия вариант да задълбаваш някакъв, другия вариант е да имаш обширен поглед върху много неща, но не в дълбочина. Така колко повече си скачваш в систем архитект, толкова повече задълбаваш в нещото, колкото повече си скачваш в менеджерската част, толкова повече имаш обширен общ поглед и трябва да имаш много добро доверие на хората под теб, че те вече имат детайлната част. И така, пък как се става просто... С години, с опит, с позициониране. Много е важно, според мен, също да работиш малко или много с името си по някакъв начин. Нали, всички хора, които водят лекции, преподават, участват в конференции и така нататък, те работят с името си и те са разпознаваеми и хората разчитат на тях. И знаят, че тези хора са очевидно, нали, надъхани, защото освен, че работят нормалната си работа и правят нещо екстра, т.е. те имат passion към цялата software development, програмиране, конкретен език, имат passion към нещо и всъщност от тези хора, нали, става наистина много добри и менеджери, защото те са, наистина взимат при сърце нещата си. Така че и това е нещо, което е много готино, човек да се опитва да дава нещо екстра, може да правиш блог, може да правиш YouTube канал, може да говориш за технологии, можеш да водиш лекции, както правим ние, можеш да водиш семинари, можеш най-различни неща можеш да правиш и това нещо първо, че те развива като човек и те учи, защото 10 часа на седмица вложиш повече от някой друг, който работи просто нормалната си работа, след 5 години това е... Отразява се доста на кариера си. Отразява се изключително много, на мен ми е правило впечатление. Аз, който работех много фриланс, знам, че ти си фриланс, така че можеш да направиш, нали, сравнението. Работих много с фриланс в началните си години на програмиране. 2 години по-късно аз имах, нали, буквално все едно имах 3 години опит, ако ги акумулирам, нали, допълнителните часове, ако ги добавя. И дори не само като цифра, ами и като си говореш с хората, те имаха повече пропуски от някакви неща, които аз бях научил от екстра лърн. С хора, които са работили. Да, хора, които са работили, просто са си работили само, нали, не са правили екстра лърн. Така че, ако някой, нали, иска бързо да се развива, от гледна точка на знания или на разпознаваемост в индустрията като експерт, така нататък, според мен винаги
4 часа на седмица екстра майл, екстра нещо. Една блог статия, нали? YouTube, че да си направиш канал. Не е нужно да е нещо супер популярно. Просто допълнително хората малко по малко с годините това нещо го забелязват. Натрупва се и в един момент, когато някой решава се чуя, виж сега имаме отворена позиция, трябва ни менеджера, ама трябва да е някакъв, който наистина се справя. И хората се сещат за най-популярните, да, които, да, са, които са правили, нали, нещо екстра през годините. Така че според мен това е изключително важно. Нали. Не казвам, че е лошо да не се прави. Не, в смисъл, ако, нали, ако целта ти е развитие и амбиция и така нататък, е хубаво да има екстра неща. Но ако теб ти харесва да си senior developer, нали, устройвате работата и така нататък, не е нужно да правиш такива работи. Мисъл, съвсем спокойно можеш да се развиеш по стандартен кариерен път. Тук говорим, нали, за ако искаш да станеш в някаква по-висока позиция и по-висока заплата за по-кратко време. Просто трябва да даваш екстра всяка седмица, то това като сложна лихва се става все повече и повече и повече. И като минат няколко години, защото съзнаеш колко много си, нали, добавил като стойност към стандартното си, нали, стандартната си кариера. Пък и ти в крайна сметка не го чувстваш като нещо неприятно, защото все пак ти правиш пряко нещата, с които се занимаваш и си ти интересни. Така че, да, нали, да. Има го момента, в който понякога си уморен, като водиш лекции, спи ти се, забиеш и така нататък, но in general аз мисля, че не се чувстваш някакъв натоварен и така нататък. Даже съм забелязала, че доста хора, като, защото то не е, нали, работата през деня, го приемат като нещо приятно занимание след работа, хоби и така нататък. Да, да. Значи, някакви много яки неща, които бих посъветвал хората да правят, които искате така да си отделят примерно допълнително 6 часа или допълнително 4 часа всяка неделя за допълнителна работа, освен, нали, създаване на съдържание тип блогове, YouTube, тези нещата, които споменах, е open source проектите. Е, това нещо е супер... супер готино, защото те научава на много неща. Първо, в началото можеш да почнеш да се включваш към open source проекти, които са някакви популярни. Харесваш си, примерно, ако си JavaScript, Jira, харесваш си React, open source, ей го там. Харесваш си някакво ишу и почваш да робиш. Повечето хора имат някакси някакъв страх и си мислят, че няма да се оправят в source кода на нещо голямо като React. Да, в началото няма да се оправиш, но след 3 дена чувъркане и дебъгване, в един момент ще захапеш, нали, кое къде. От четене на такъв чужд, голям, популярен код, научаваш страшно много. От contribution в такива места също научаваш страшно много и се чувстваш и много, нали, полезен съответно. Yeah. Аз в началото към ASP.NET започнах да им отварям някакви малки pull request-и. Дори неща от сорта на правописни грешки. Нали, на сбъркана променлива, на променлива, която не се ползва да я изтриеш. Е такива дреболи. Малко по малко ти почваш да се ориентираш в някакъв огромен codebase, който е open source и е от огромни корпорации и те са се постарали да го направят перфектно. Тоест, ти докато гледаш на React кода, ти ще се научиш как се пише JavaScript като хората. Като гледаш на Angular кода, ще видиш как се пише TypeScript като хората. Като гледаш, нали, ASP.NET, C-Sharp като хората. И това е изключително яко. Много, много, много помага и в някакъв момент можеш да кажеш, окей, искам аз да направя някакъв tool. И както се е случило с теб в даден, да, момент. Да, моят тул се оказа много голям. Супер много работа се оказа в него. Ти в началото като нещо малко ли ти се струва? Да, аз го тръгнах като нещо малко и то започна. Аз го тръгнах, защото за един проект ни трябваше да тестваме ASP.NET Web API. Старата технология за, нали, API сервери. И търса някакви неща, то е супер трудно да се тества, трябва да изпишеш 500 реда код, boilerplate, за да валидираш някакви неща, като дали endpoint-ите се мачва, някакви базови неща. Така, хоне, това няма да стане, дай ще си го екстрактна към някакъв NuGet пакет и ще си го инсталирам. И то от екстрактване стана ми интересно, почва да го развивам и то и хората почеха да го намират. Старото, което е за Web API, то има на месец по 6000 тегления, което супер много, без това почти няма маркетинг, почти няма нищо. Пускал съм го на места по Stack Overflow на YouTube там. Хората през GitHub го намират. Просто то си като социално. А кой беше момента, в който разбра, че това не е нещо малко, дето си направил да си улесниш работата и трябва да продължиш да го развиваш и да захранваш? В момента, в който минаха 6 месеца и още имаше 100 ишута отворени, които си бях отворил като фичери и така нататък.
И тогава осъзнах, че определено ще има работа. След това пък Microsoft, нали, пуснаха ASP.NET Core, новата, аз исках да си го портна. Обаче ASP.NET Core има много повече функционалности и то си се завъртя малко по малко. Мога да кажа, че в момента е готов продукт, който може да му се добавят бонуси. Мисъл, има какво да добавиш, нали, което е nice to have, но, нали, Core и функционалността си е вътре. И съответно за това не се и толкова, нали, не се занимавам толкова много да пиша код по него, когато някой пише така нататък. Готино е, това с тулчетата е много готино. Не е нужно да става нещо голямо. Може да е, примерно, някакъв парсър за регулярни изрази, който е много удобен. Нали? Библиотека с регулярни изрази, които са ready to use, а не ги търсиш за имейл, за юзер, нали, всякакви такива неща. Нещо много дребничко. Пакетираш си го в документация, гласиш си го, пускаш го и в един момент осъзнаваш как много хора почват да ги ползват тези неща и пишат ти от другия край на света. Примерно на моето преди 3 месеца ми се включиха от Американската организация за борба с рак, което е голяма организация, нон-профит организация, питаше дали мога да им дам да го ползват безплатно с свободен лиценз. Супер. Разбира се, че ще го дам. Нали? Това е много готина кауза и така нататък, но е някаква голяма фондация. Нали? Не е нещо по-дребничко. И как са го намерили? Просто като през годините е работено и писано и те от останалста. Ми да, той да. В крайна сметка следващите хора след теб, които търсят нещо за тестване, дето се казва при един Google Search, когато го видят, че почнат да го използват. Ти започна да го развиваш и с подкрепата на други хора. Как взе това решение да пуснеш? Не знам, аз примерно ако направя нещо много яко, ще ми е малко такова да пусна някакви външни хора да пишат по него, да пипат по него. Имаш ли го този момент или... Имаше го малко, но разчитах, че ще им направя достатъчно добри код ревюта. Имаше някои pull request-и се ги връщах по 6-7 пъти и ми беше много тъжно. Но пък хората научават нещо от това. То на мен ми е тъжно, че го връщам и го занимавам. Обаче пък то е суперно обратната връзка от целият този експириенс, че хората много им беше забавно, защото научаваха супер много неща. Не пишат стандартен уеб проект, защото да правиш тул изисква доста по-различен майндсет от стандартно приложение. Тоест да правиш приложение за девелопър, не е като да правиш приложение за юзер. Приложението за девелопър първо трябва да е много по-перформанс ориентирано, защото, нали, аз той ако иска да пусне 3000 теста, искат да минат за 5 секунди, не искат да минат за 5 минути. Трябва да мислиш... Дали няма с нова версия направиш breaking change някакъв. Много неща има, такива, които са по-специфични, когато правиш, нали, такъв вид тулчета. И много неща се научават и хората им беше много интересно. Даже някой каза, че като няма работа на работа, и пише по това, защото му е интересно. Нали. Но е, трудно е да пуснеш някой така при детенците си. Ама се оказа, нали, добре, че го направим. Да, да, да. Полезно се оказа и за тях и... За мен те даже проблема е, че аз не мога да смогвам да им преглеждам цялата работа на всичките хора, защото интересно се оказа, нали? Че за тях се оказа интересно и, така, и искат си сами, нали? Търсят си сами някакви задачи, не е като ти да ги юркаш, просто интерес се получи. Би го направил пак, много е готино, има двустранно такова удовлетворение, защото хем ти помагат, хем пък ти ги научаваш. Добре, а ти вече колко време всъщност се занимаваш с този проект? 2016 година беше Final New Project, да. 2016 година и имаше около 2 години го правих така чисто програмната част, повече кор. Нямаше ли някаква пауза? Между... Имаше, да. Имаше май, да. По едно време ми беше много, много ми беше дошло изнанагорно от всичко. И това е точно за тайм менеджмента, нали, малко дето го споменахме. Значи, като бях малко по-млад и по-глупав съответно, нали, не че по-младите хората не са по-глупави, да, не беше това идеята, но по-глупав, моето аз беше по-глупаво, си мислех, че за да си продуктивен, трябва да имаш много бачкане, ама здраво бачкане. Нали. Трябва да бачкаш по 16 часа на ден и аз това го правя. Въртях го много, ама много работа. Разбирай. Нищо друго. Почти, да. Ставаш 6, търчиш на работа, след това на лекция, прибираш се от лекцията и пишеш код. И това е, нали... Колко време издържа така? 2 години.
Две години. Доста. Да, естествено, от време на време излизаш навънка, да, нали? Но въпросът е, че като се прибереш, не чилваш пред телевизор или пред сериал или пред нещо такова, ми продължаваш на пълна пара. И си мислиш, че това е продуктивно. Само, че в един момент тялото ти почва да не издържа, съответно почваш повече кафета да пиеш. Нали? Храниш се повече с бокуци, защото си не наспан. Почваш, нали, да пиеш енергийни напитки. Аз минах го този път. И ти в един момент почваш, нали, все повече и повече да му даваш на тялото екстра енергия, която тази екстра енергия в един момент то се почва да се връща. Ти не можеш до безкрай, нали, защото не можеш да пиеш по 10 енергийни напитки. Нали? А те в един момент спират да действат, защото тялото ти е хронично изморено и е привикнало. Да. И си мислиш, че хардворка е това, яко бачкане, и вече след 2 години стана много зле положението. Нали? Осъзнах, че очевидно бърнаута е сериозен. Се давах една голяма почивка и гледах, нали, да работя bare minimum. Водех лекции и стандартни работи, малко фриланс тук и там. Тоест не ми беше целта, нали, да се развивам толкова, колкото по-скоро да намеря някакъв баланс на нещата. Защото начинът да си продуктивен с много бачкане не е long term стратегия със сигурност. Yeah. Върши работа, ако имаш нещо с някакъв много голям крайен срок, после си вземеш отпуск. Нали да си починеш, така работи. Обаче, ако искаш да го правиш нон-стоп, да си развиваш продукти помежду другото, дето не ти е целта да изкарват луди пари. Просто защото те кефи да ги правиш. И съответно стигнах до идеята, че окей, трябва да се поспортува, да се смени храненето, да не се работи толкова много, и си сложих някакви стриктни правила, за които си казах, сутрин като станеш, няма да гледаш телефон един час, докато се разбудиш, да ти посвеш мозъка. Нали? След като прочетох в интернет, че това помага, нали? Съм си го измислил аз. Така, след това ресърчах малко за хранение. Не съм някакъв експерт по хранение, но имам представа с какво се храня, че да съм по-енергичен. Нали, енергийни напитки, такива работи също аут, наспиване, и всъщност се оказа, че в момента съм 10 пъти по-продуктивен, защото аз като съм се наспал добре, изолирал съм екрани вечер преди спане, примерно, храната е окей, и ти така можеш да работиш доста повече дълго време, нали, без да се чувстваш преуморен. Съвсем спокойно аз в момента си работя на работа, записвам си лекциите, събота мога да си записвам YouTube видеа, мога да си подготвям нещо друго, и 7 дни мога да работя в седмицата, без да се чувствам уморен. Значи все пак продължаваш да работиш по 7 дни, но това, че балансираш така между различните, да, неща, не те уморява. Да, и не е по 16 часа, не е от сутрин до вечер, има и, да, други неща. Вечерно време чета някаква книга, може да е някаква художествена измислица, дето просто разтоварва, защото не мога да четеш постоянно personal stuff и, да, да, нали, soft skills и как и да сме... Complete. Да, и не такива работи. Да, и съответно, откакто го смених, нали, тактиката, не бачкай много яко, ами бачкай си много, обаче балансирай всичко останало. Ходи до някакъв спорт. Аре си нещо, ако ще ходи в парка, се разходиш. Ти какво си харесва? Гимнастика си харесва. То не е ли старо начинание, или просто докато търсеше такива неща, реши да опиташ? Ами, аз преди като по-мъничък съм танцувал брейк, което пак седиш на ръце, нали, има някакви там щупени истории. И се чудех много, много дълго време, се чудех какво си спортувам, защото примерно стандартно хората, които ходят на фитнес и се отказват след един месец. Аз съм такъв човек. Проблема на този апроч е, защото ти искаш примерно да влезеш в фит, нали? Да чувстваш се, че трябва, нали, примерно да свалиш килограми, или примерно да се чувстваш по-енергичен, или примерно кажеш, бе, много съм се застоял, да я се раздвижа и така нататък. Нали? Обикновено хората, това им е мотивацията. Проблема е, че записват се на фитнес и не им е интересно. Защото не е, да, най-интересно. Много е скучно. Да, не е най-интересно нещо. И ако не си, нали, много и мотивиран да си гледаш ей тук гънките по ръцете, нали, защото някои хора това ги са мотивирани, мотивират се от това, и като ти е много скучно и ти се отказваш. Да. И аз затова си търсех някакъв спорт, който да може да се развиваш, който да, като научиш нещо, да продължиш да научиш още нещо и така нататък. И затова сме, при мен фитнеса не работи. И при повечето хора не работи фитнеса, защото не им е интересен. Но ако си намерят нещо интересно, супер много разтоварва. Един час, не един час, 4 часа седмично, толкова много ти отпускат мозъка, да можеш да работиш за нещо друго повече. Просто наистина много, много в пъти по-добре се чувствам в момента на
почти 31, отколкото като бях на 25 и играх другия филм. Нали, с енергийните напитки, нон-стоп работата и така. Въпреки, че нали, съм една половин десетилетие по-възрастен. Да, накъл не съм. по-възрастен. Това нещо оказа на влияние. Така че хората, които искат да са много продуктивни и да правят много неща, защото имаше такъв въпрос, са ми го задавали, как успяваш всичко, тениски се занимаваш. Да, да, YouTube канал, нещо. Да, YouTube канал, еди си какво. И цялата история за такъв вид нещо е, първо, оправи си глупостите в живота, нали? Защото... Какви си тия глупости? Еми, храната, примерно, спането, нали? Ако целта ти е, нали, да правиш много неща, трябва да оправиш останалите неща също преди това. За да може да не, да не си, да, да не си изморен по дефолт. Защото ако не се храниш, нали, супер правилно, сега не казвам тук, вкарай се в някаква диета и не... Да си мериш, да. Да, не, Нали, но въпросът е, че 80% от нещата трябва да сте окей. Ако ти се ходи, нали, на дискотека, ходи си много ясно. Нали, но въпросът е, че да се стараеш, нали, да си наспан, да си нахранен, да се чувстваш добре, за да можеш другите неща да ти върват много по-ефективно и да ти действат добре. И оттам нататък, като правиш тия неща, вече следващата стъпка е да си фиксираш точен график за нещата. Тоест, като кажеш, окей, ще пиша, ще правя блог, примерно, нали така, искам да пиша статии. Казваш, мога ли да създам една статия всяка седмица? Еми, не, вода лекции, нямам толкова време, нека са на две седмици. Обаче си фиксираш и си блокираш време и казваш, окей, събота като стана ми е част от задълженията, си го правя. Аз така съм си направил, сутрин преди работа си записвам YouTube видеата. Подготвил съм си нещата с неделя, примерно, ако има код за подготвяне, и ставам преди работа, аз идвам на работа примерно към 9-10, 10 обикновено отива за да изпусна трафика. Преди това, като съм станал по-рано, докато се освеста малко, нали, сядам и веднага го записвам. И така, аз съм записал 3 видеа във време, в което така или иначе нищо няма да направя. Ми да, в общи линии. Да, нали? А много стрикно ли ги следващия неща? Защото аз, примерно, точно по час и така нататък не съм успявала, опитвала съм. По-скоро така да си знам, че утре трябва да го запиша. Да. Сега в колко часа ще е точно, по този начин. Да, да. Значи, фиксираш си, нали, някакви, някакви таймтейбъли от часове, които казваш, окей, то сега ще записам, сега ще правя блог статия, но трябва да е фиксирано и трябва да ти е, да го имаш като таск, за да знаеш, нали? А не, ще отида на фитнес не днес утре. Абе, утре идва, айде други ден и така само отлагаш, защото човек има мотивация първите две седмици за нещо. После мотивацията спада, обикновено, защото няма резултат от нещо. Нали? Пускаш YouTube клипче, очакваш да го гледат много хора, бам 50 човек. Нали? Да. И ти си такъв, окей, следващото клипче ще е по-яко. Правиш така 5 да, и ти пада мотивацията и кажеш, ми то не става. Обаче, нещата, които се получават заради продължителността на повторяемостта на действието на едно и също нещо правя много пъти. Отваряш някой ютубър, дето има 1 милион гледания и си кажеш, този гледай го какъв е, само снима клипчета и взима лудите пари. И ако му скролнеш в канала, ще видиш, че той качва клипчета от 10 години и преди 10 години е имал и той 10 гледания. Нали, т.е. просто е продължил да го прави, бил консистентен. И това е всъщност нещо. И трябва да си фиксираш някакви дни. Казваш, тази седмица трябва ли петък или събота да си запиша видеята преди работа. И си кажеш, окей, видеята ще са горе-долу 15-20 минути, значи мога петък да ги запиша. Ако кажеш, това ще е по-дълго видео един час, значи ще го запиша събота. Нали? Но със сигурност си ги слагаш и си правиш, аз така си правя, за всяка седмица плана какво трябва да се направи и се вкарват всички задачи вътре. Това, което е също много важно, когато вкарваш толкова много неща, ето това, това, третото, петото, е, че никога не излиза този план. Никога не излиза. Никога... И не трябва да те притеснява това. Да, точно така, да. Просто си правиш някакъв... Аз си ползвам ноутс, нали, на телефона да си записвам задачите и само си ги места, кои са по-важни на практика. И знаеш, че те си онгоинг процес. Ако тази седмица не направиш статията, голям прас. Не трябва да ти притеснява, стига това да не се случва, нали, постоянно. Тоест да си ги наваксваш тия неща. Защото плановете никога не се получават, винаги излизат допълнителни неща, винаги работата
нещо стане по... някой те викне на някъде, излезе някакъв рожден ден на нещо. И винаги се разчупва планинга. Но въпросът е, че трябва да си ги фиксирал по един или друг начин и да знаеш, окей, трябва да си ги направя. И сега ще си ги правиш. И съответно, подпъхваш в някакви места, където по принцип нищо не правиш, някакви работи. Тип, да. Сутрин, нали, ставам сутрин, записвам едно видео, записвам второ видео, записвам трето видео. След това, преди да отида на работа, примерно, проверявам какво трябва да се свърши за тениските. Нали, трябва да напиша два имейла, трябва да пиша до еди си кой, до дизайнер, до печатница и отваряш и ги пишеш тогава. И малко по малко тези неща се натрупват и в един момент, нали, човек като погледна отстрани ще каже, добре, то се качва 100 видеа в YouTube, има някакви open source работи, има тениски в момента, прави сега и събития и кога. Да. А всъщност всичките тия работи са малко по малко по малко събирани и правени. И накрая просто изглежда, нали, като го видиш наведнъж, че е нещо, да, което... Да, но то е натрупвано през времето и също другото нещо е, примерно, събота и неделя. Събота и неделя са свободни дни, които повечето хора, нали, предпочитат да си починат някакви така нататък. Но съвсем спокойно от събота и неделя може човек да отдели 4 часа или единия ден 4 часа, другия ден 4 часа, вечерно време по някое време, сутрин, зависи, нали, какви други ангажименти има. И може да кажа, примерно, ако си по-млад и цялата ти работа в събота и неделя, ако е студено да играеш игри, ако е топло да излизаш навънка, yeah, фиксирай 4 часа и прави нещо друго. Нали? Пиши стулчета, пиши нещо такова. И хубавото е в тази ситуация, че то като ти стане интересно и стават повече от 4 часа. И те се натрупват тия работа. Так... А как пазиш баланса да не влезеш обратно в ония режим, в който ти става интересно и пак става 16 часа, а не 4? О, не. При теб, след като, нали, започна да си структурираш така нещата, имаш ли го момента, в който си казваш, сега стига толкова, дай да спра, дида, как си го намираш баланса за себе си? Просто дисциплина. Просто съм казал, след до 10 часа работя и това е примерно. И до 10 часа седя на компютър, след това чета книга. Толкова. И трябва просто... И колкото и да е интересно, не. Колкото и да е интересно, аз дори и с книгите така правя. Примерно, вечерно време от 10 до 11 обикновено чета книга. Не гледам екрани, за да мога спа по-добре. Така, и съответно, като седна да чета книгата, аз съм си избрал интересна книга. Става 11 и нещо и кам, окей, нищо, всичко в мен вътре трепери, трябва да четеш тази книга, защото е много яка, трябва да допрочетеш до края, защото аз съм от хора, дето хвана нещо и иска до края. И това ми е просто фиксирано. Става 11, окей, чао. Нали? Както и другото. Имам 2 часа, запиша видеята, сега записвам ги и това е. Но просто се съобразяваш дисциплинарно. Играят ти си игри днеска, окей, играеш, ме си кажеш 2 часа. Толкова си, нали? Това е най-трудната част. Да си не сложи... знам, аз не играя игри. Ти можеш да го кажеш, защото знам, че имаш любима. Можеш и филми да гледаш, нали? Така нататък, но сериал, те са голям проблем, защото обикновено отнемат много време. Просто трябва да си слагаш, нали, спирачки на хубавите, интересните неща, нали, за да не се окаже, че пак работиш по 16 часа. Но и на и тия неща, които са ти, нали, и които нищо не ти дават като развлеченията, да. Като целта в случая не е бъди робот, всяко нещо е фиксирано, нали, не излиза навън и така нататък. По-скоро да заделяш времена, които не правиш нищо полезно за себе си по никакъв начин, да заделяш 2 часа всяка събота сутрин, след 3 години това нещо оказва огромно време. А 3 години ще минат и така. Да, няма да се усетят. Да, и така всъщност на хората ми изглежда, че правиш много нещо, но аз докато съм правил тениските, не съм писал код. И съм пуснал само 2 клипчета в YouTube. После като няма тениски, съм пуснал 4. Хората не ги виждат, нали, тия работи, но аз съм взел от времената за клипчетата, съм за да се занимавам с тениските. После идва някой и ми репортва бъгове. И аз съм си казал, че искам да съм саппорта окей, защото това привлича клиентите. Репортвам и бъгове, му кам, окей, до края на седмица, тази събота неделя да имаш фикс и ти го деплоевам. И сядам, фиксирам го, може да не мога да успея, и взимам от времената на другите неща. Забавям я тениски, забавям YouTube, забавям нещо друго, но просто взима се оттам. Нали, сега примерно е вен. Да, лавираш между няколко неща. Да. Но си фиксирал някакви дни, в които да се занимаваш. Примерно,
Нещо, което ще работи за почти всички, е да си фиксират две вечери през седмицата, които да правят нещо продуктивно. Две... Може и повече, то две. Може и повече, но ако кажем, че искаш едната вечер да гледаш филми с приятелка, приятели, гаджет, каквото и да е, ако искаш една вечер да излизаш навънка, нали? Трябва, защото все да, пак... Да, естествено, да. Искаш да излизаш навънка. Ако искаш през уикенда един от ден да си в планината или някъде нещо се разхождаш, ето две вечери си ги фиксирал. Тоест, не си губиш всичките 7 вечери свободно време и целия уикенд, ами си си фиксирал някакви, които си ти кажа, окей, понеделник уча нови неща и нови технологии. И казвам, не знам React, понеделник, всеки понеделник ще уча React. И след, буквално след 2 години ти си напред. Yeah. Нали, спрямо от другите. Просто си фиксираш някакво малко време, тук и там, и не правиш пълна изолация. Нали. Не махаш социалните неща, не махаш, нали, развлеченията. Просто си фиксираш част от свободното време да се развиваш. Проблема е, нали, че повечето хора искаме в днешно време, пускам снимка лайковете. Нали. Искам веднага да получа... Бърз успех. Тренди в YouTube. Да, трябва да си веднага успешен и всичките тия работи. Всъщност, постоянството е нещо, което в един момент те вкарва в тази позиция. Ето сега един пример ще дам, който не е с програмирането, но аз, нали, в гимнастиката съм се научил да стоя на ръце. Стоиш на ръце, сравнително прав, така 30 секунди мога да, нали, да стоя на едно място. И по някой път идва някой нов човек, нали, и казва, е, това за колко време го научи, как тако е? Аз му казвам, и 2 години и половина го уча целенасочено, поне 2 пъти седмично, а преди това имах и обща физическа подготовка, т.е. не съм почнал от нулата, още 2 години. То това е много бавно. Еми, така е, всичките неща, които са трудни, отнемат много време, включително и трудно да станеш тренди, нали, трудно блогът ти да е популярен и така нататък. И тези неща стават, защото или си много постоянен, или имаш някакъв откъсмет, но този откъсмет е много труден по принцип. И рядко. Много е рядко, да. Не можеш да разчиташ на късмета. По-скоро трябва да разчиташ на постоянството и ако дойде късмета, супер. И третия вариант е, ако поначало вече си изградил другата част нещата. Защото, примерно, аз 7 години водя лекции, правя YouTube канал и цялата аудитория от лекциите ме познава и казва, окей, ще се запиша на канала и затова канал има 3000 сабскрайбера. Не е защото на мен ми е вързало за 2 месеца. Нали, да, или не е случайно с някакъв. Да, те хората просто са се трупали през годината, така че нали, тия неща са... но постоянството, това е за мен нещо, което и постоянство и в един момент... Почват да те викат за по-хубави проекти, почват да те викат за по-хубави позиции, почват да те викат, нали, за по-високо заплащане, почват да имаш повече възможности, защото ти си работил с години през това нещо. Нали, не си стоял просто на работата си и си чакал някой нещо да те намери, по-скоро ти си пушвал в тази посока. Сега като каза за сабскрайбърите, се замислих, имало ли е някакъв момент, в който си се чувствал феймъс, примерно, и си усетил, че си разпознаваем сред хората и така нататък, защото ти реално наистина си обучил доста хора и те те познават теб. Имало ли е някакъв такъв момент? Много рядко са ме спирали някакви хора на улицата, но често казвам, аз не харесвам толкова феймъс нещата, нали, в... По-скоро, според мен, златната среда работи добре от гледна точка на славата по принцип, когато си много добър и хората знаят в някакъв тесен кръг. Примерно в IT-то. Да. В IT-то аз съм се старал през годините хората да ме знаят, нали. Поне .net-аджиите ме знаят със сигурност, нали, повечето, които са отдавна, виждали си и лекции, са гледали, съм показвал някакви неща, съм натам. И те, нали, съответно, от тази гледна точка ме знаят. Но не би го наречил слава, нали, да се притеснява. Говорим конкретно в това, не инженер, той едва ли има човек, който във всичко, нали, да я разпознаваем. Всеки си има някаква среда. Еми да, аз мисля, че трябва да е някаква по-тясна ниша. Поне това на мен ми харесва, защото после иначе става много, предполагам, че става и много досадно. Защото на мен ми се е случвало, дето, нали, си просто тренер по IT, ми се е случвало, нали, хората
те спират, да те питат някакви неща, да те занимават с някакви неща, които са извън контекст. Не са много appropriate, не би питал непознат нещо. Да, да, да. И съответно, това нещо, ако стане за много друг, на друг скел, вече сигурно става досадно. Така, че да е уморително, в крайна сметка. Да, защото ти си искаш, нали, личната част. Иначе от гледна точка на ситуация, в 5:30 в една дискотека преди няколко години идват два пича и почват да обясняват, е, ние сте гледали лекции, много такова. И аз... Пет половина сутринта, да, нали, всички почерпени, и аз и те, как да стане номера, нали? Та има някакви, и тогава си казах, е, виж, в рандом дискотека, също или, примерно, отивам в Бургас на случайен рожден ден, говорим с тази, един от гостите ми е гледал лекциите, седна до мен и почва да си говорим в програми. Да? Такива случаи се случват, но те са много единични за щастие. Да. Добре, а имало ли някакви моменти, в които, примерно, си чувствал, нали, предполагам, това с режима е бил един такъв момент и бърнаута до някаква степен. Има ли някакви моменти, в които си замислял дали да не се откажеш, някакви трудности, които си преминал, нали? И общо взето, какво си извлякал от тях като ползи? Като само въпросът е по-скоро дали има моменти, в които съм искал да се отказвам, или моменти, в които ми е било много трудно. Те са два отделни. Да се откажа, не. По-скоро в някакъв момент ми беше много уморено вече от много работа, от много неща. Да, станал си за много кратко време senior developer на цената на това да не се чувстваш добре, чисто здравословно. Нали? И просто казах, окей, малко спирачки, почивка, но не съм казал, отказвам се, не искам да програмирам, или ще си търся друго, или ще правя нещо друго, или няма да преподавам, защото аз и в този период продължи да преподавам. Така че да се отказвам, не, то като нещо ти е интересно, макар и случайно намерено, както вече споменахме, то си, ти не можеш да се махнеш. Да, кефите просто. Да, кефите, нали. А пък относно за трудности и провали, предполагам, някакви такива неща. И успехите в живота. Колко щеш. В смисъл, колкото щеш. Буквално, значи, имам фирма с 200 000 лева инвестиция, която я затворихме и освободихме всички на връх Коледа. Сега, тази година? Не. А, преди? Не, много отдавна. Много отдавна. Защото сега, ако и с това се занимаваше, вече наистина не знам какво ще е това тайм менеджмент. Не, тогава на тежки наркотици няма какво друго. Да. Не, това беше преди, може би, 3-4 години, точно, нали, на граница, като вече казах, окей, дай да се почина. Имахме фирма, нали, имаше инвестиции. В един момент нещо се не успяха да се разберат от гледна точка на инвестирането. Ние бяхме вече наели хора, подписали договори и навръх Коледа всички, включително и аз. Нали? Оставаме и така. Бяхме се много надъхали за това нещо, развивахме го 6 месеца и за мен това нещо си беше голям провал. Нали? Защото тъкмо си тръбил насякъде, че търсиш хора, че искаш да ги наемеш, нали? И изведнъж долу. Но гадно ми стана изключително много. Та провал от гледна точка, нали, на изпълнение, но пък всъщност супер много неща научих. Как се всичко свързано с бюрокращината и бумащината около фирмите. Ясно, намерих си добри счетоводители, си намерих така, намерих, нали, някакви връзки към някакви работи, които са свързани с, нали, чисто като работа с фирми, нали, администрацията на такова юридическо лице. Така че, нали, хем е провал, но си научил нещо. Имахме един стартъп, дето го правихме една година. Една година, 5 човека, развивахме го супер много време, много надъхани, така кефехме му се. Буквално е готов продукт. Готов, супер готов продукт. Седи в GitHub и събира прах. Обаче конкурентен такъв продукт спечели 8 милиона инвестиция, т.е. идеята ни е била добра. И в следващия момент всички нашите в екипа, нали, почнахме малко да сме
Ми то сега с такъв конкурент няма смисъл. Да се демотивира. Да. И то като тръгна от един и то е една гнила ябълка, разгнива, нали, всичките. И всички се демотивирахме и пак е напразно фърлена една година без крайен резултат. Нали, резултата обаче, че аз пък съм развил супер много технически умения, защото съм писал по този сайт, нали, правил съм го, развил съм го. Друго нещо, на собствени мускули бяхме тръгнали да правим сайт за детски играчки, защото някой беше решил, че яка идея. Аз бях само техническото лице, другите хора се го движиха. В това нещо, ако си отворя Facebook ad менеджера за рекламите, има лични средства на лати около 7-8 хиляди лева през месеците, което е супер много, хвърляне е така. И в един момент се отказахме, поради не си спомням какви причини, просто докато вкарвахме пари за реклами, имаше потребители, развиваха се 8 хиляди потребители, нещо такова, което, нали, окей за начало, но в момента, в който спираме рекламите, спира. И почна да става много такова и си казахме, че нямаме пари да го развиваме. Да го поддържаме. Нямахме визия за ясен бизнес модел, просто защото сме лапета. Нали? Аз сега имам доста повече knowledge. Ще е да кажа, окей, това трябва да направим, да намерим инвеститори, да тръгнем в тази посока. Нали? Тогава нямахме визия, просто кълбойската, какво стане. И това ми беше първото такова начинание на 24, мисля, 23 някъде, там точно в началото. И пак супер много пари се хвърлиха, супер много време за девелопмент, сайтът е изпипан, нагласен, нали, оптимизиран, много си бях играл и пак хвърлен. И пак е като провал, обаче провал ли е, ми на практика сега като си направя равносметката, супер много неща съм научил там. Да. Да, така че има още няколко, имаше една онлайн рулетка с биткоини, казино за биткоини. Много странно звучи, да. Това също го написахме, нагласихме го, пуснахме го в продъкшен и човека, който искаше да го движи, който беше в средите за биткоините, това беше когато биткоина беше 200 долара. Това беше много отдавна, още преди хайповете. Да. Много отдавна. Човек, който искаше да го движи, даже ни беше дал там 7-8 биткоина. 7-8 биткоина, нали, в днешно време, това звучи много. Да се тестваме. Тогава бяха около 1500-2000 лева, нали, не нещо супер сериозно. И в един момент той просто каза, бе, нещо не мога да накарам да работи това нещо и това го изхвърлихме и там пак. Той силно много яд го е хванал от този човек след време. Еми, той нас ни хвана, защото той ни остави тези 7-8 биткоина за нас и ние ги продавахме веднага, а го бяхме продали след това. Случва се, смисъл, но това беше наистина много отдавна. Биткоина след това избухна и стана 18 000 долара, чак 2-3 години след това. Много отдавна беше. Но ето такива са, нали. Къде примерно. И най-интересно е, че на всичките места е никой куцаше изпълнението техническото. Да, аз виждам, продукциите са готови и после тръгваме с другата част. Аз пък съм чувала, че трябва първо да тръгнеш да пробваш. Първо трябва да тръгваш да пробваш. На те програмистите е нормално да искат първо да е. Еми да, или пък примерно сега като правиш казино, не можеш да пуснеш, да не пуснеш казино и да кажеш дайте пари на хората, нали? Трябва да го развиеш. Но да, в смисъл, че правихме много неща, от които много научих, но просто, нали, не е било правилното време, нали? Правилното място, настроенията на хората може би не са били абсолютно правилните, нали? Включително и моите, нали? Yeah. Всичките общо. И не са се получили. И аз в един момент, когато вече в тази фирма, нали, трябваше да освобождаваме хора и това ми беше много тежко, беше като някаква депресия. Такова. Два месеца ми държа много лошо настроение, много ми беше гадно, защото си кажеш, окей, тук първо, второ, трето, четвърто, накрая и някакви хора прецаках. Нали? И се чувствах много криво от цялата ситуация. Но пък, като мине малко време, направиш равносметка, тази фирма в момента още си я ползвам, тогава мина по ДДС и в момента за събитията мога да я ползвам по ДДС, yeah. Ето натрупа, останало е. След това knowledge за бизнеса, очевидно не се прави първо продукт, първо намираш клиентите, нали, намираш такова и съответно ето сега пускам събитие, преди въобще да съм направил презентацията за събитието, аз вече говорих с фирми да спонсорират събитието и да дойдат някакви приходи, така че примерно да мога да се наеме зала. Да. Нали, сега те са онлайн в момента заради цялата лудница покрай вирусите, нали, но си искам и присъствено да бъда. Но съответно този път съм си научил уроците. Първо, техническите неща съм си, нали, са ми останали в главата и второ, окей, първо намери приходите, пък после ги прави нещата.
И всичко се сглобява, нали? Става, нали, като всичките тези грешки и глупости в един момент навързваш целият пъзъл и разбираш, окей, тук сбърках с това, тук сбърках с това и накрая разбираш къде, какво и как. Нали, така че да не бъркаш толкова много. А мислиш ли, че, защото ти ми изглеждаш като човек, който се втурва в много нови неща, предвид всичките неща, които си опитал, научи ли се някак да ги филтрираш? Тоест, да. Когато нещо ти се стори много яко в началото, как преценяваш, заслужава ли си да се хвърляш него, защото предполагам, че и сега си цениш много повече времето, нали, и не скачаш толкова много да се занимаваш. Да, как филтрираш нещата, които са стойностни за теб? Ами, то е, значи, първо, след няколко, нали, така, не съм се втурвал супер много, нали, във всяко нещо, което дошло като предложение, но всяко нещо, което ми се сторило готино от гледна точка на техническа част. И което за момента предполагам, ще ти е полезно. Да, съм го правил, защото аз съм бил техническата част. Съм се занимавал с бизнес частта и така нататък в почти всичко. Така че моята преценка по това време беше чисто технически. Но в един момент вече, когато видях, че технически аз не научавам кой знае колко неща, защото съм ги понаучил, нали, основите, вече започнах да чета за маркетинг. И аз в момента разбирам от Facebook маркетинг, сигурно колкото маркетолог, защото, нали, ти казвам, аз съм пуснал реклами за 1000 лева. Сега не е, нали, като огромен бюджет, така нататък, но съм минал цялата процедура. Да. Научил съм пиксели, ремаркетинги, глупостите, номерата, нали, всичките неща, които се ползват в маркетинга. Ето там съм го научил, което всъщност е странно, нали, за техническо лице. След това неща, свързани с администрацията на фирмата, правните неща, също съм ги, нали, научил тези работи. След това реших да гледам, нали, как точно се прави бизнес. Не само техническата част, ами коя идея би имала смисъл. Да, предприемаческите, бизнес частта, нали, клиентите, продажбите, всъщност sustainability-то на бизнеса. И това нещо почнах, нали, да го чета, да гледам, да се уча от сам натам. И малко по малко, така, и вече как започнах да ги филтрирам, и като идва някаква идея, почвам да го да разпитвам много в детайли, все едно ще инвестирам 200 000 лева в тази идея. Нали, защото те не са 200 000 лева, но аз ако се занимавам една година, си доста пари от гледна точка на време. На времето, да. И от тази гледна точка почвам да разпитвам, добре, имаш ли някакъв бизнес план? Знаеш, как ще достигнеш до клиентите? Нали? Идва някой и казва, искам да правим ап за запазване на маси в ресторанти. Супер, колко ресторанта познаваш? Познаваш, ще обикаляме по тях да ги гледаме. Окей, добре, става за нещо. Мисля, имаш някаква идея как ще достигнеш до клиентите. Как ще накараш хората да го ползват това нещо? Не знам. Няма как да стане. Тоест, ако някой не си измислил хубаво цялата история, нали, и не го е премислил добре, просто не си заслужава. Не си заслужава, да. И много, много хора идват с някакви предложения, идеи и така нататък. Доста от идеите не са валидирани или вече има много голям играч, не е направен пазарен ресърч. Не, мисъл, доста от хората правят неща, защото им се струват яки. Без да минат стъпките преди това. Да, но не правят. Мисъл, казват си, ей, колко ще е яко, ако е сега вместо чакам тук в даден ресторант, да си го бях запазил на телефона. И да, яко е, готино. Или, примерно, друга идея е колко ще е яко, ако мога да си поръчвам музика на диджея в дискотека през телефона и да му типвам пари от тука. Доста яко звучи, да, нали? Че, сигурно има вече такова. Нищо чудно. Да се видява някой го ползва. Нали? И в следващия момент обаче, да, много яко, ако мога да го правя, защото така беше и сайта за играчките. Но ние от много майки, които ни казах, колко ще е яко, ако имахме сайт, в който можехме да си продаваме и да си разменяме играчки с други родители. Ага. Всички ми сайт, колко ще е яко. И ние си казваме, дай направим, щом има такова търсене. После тия хора така и не се регистрираха, дето ни казаха колко ще е яко. Али, така че, то звучи яко, но хората си го мислят, много ще е яко да има нещо, но не мислят, нали, за цялата бизнес част около това нещо. Али, как да убедат диджея да го ползва това нещо. Да. Нали? И хората в дискотеката. И хората в дискотеката, да. Всичките тези части, нали, са съответно
трябва да се премислят и аз като задавам основните въпроси, как ще се намерят клиентите, приходите, всичките тези работи. И когато, когато видя, че човек си направил домашно, тогава казвам, окей, let's do it. Тогава може вече да го направим. И, и така трябва да е по принцип, според мен. Ако някой има някаква идея, трябва да направи целият ресърч. Как ще привлече хората, откъде ще са парите, нали, всичките тия работи. И тук вече идват ползите за това да не се концентрираш само в едно нещо, а да четеш и допълнителни неща и да се развиваш. Да, със сигурност. Ми, добре, аз така като те слушам, ти ми изглеждаш, че си отделяш доста време за това да учиш и да се развиваш. Как всъщност си го структурирал лично за себе си? Имаш ли някакви периоди, в които просто четеш литература, слушаш ли някакви... Всъщност на мен е много интересно, защото за другите неща малко, нали, го сподели вече. Ти развиваш ли, как се развиваш технологично, защото аз примерно като видя някакъв човек, дет ми изглежда супер развит, си мисля, че той вече малко е... Той си гледа някакви неща, сигурно, примерно там апдейти, нови работи в някаква технология, ама какво правиш ти, за да се развиваш технологично повече? Ми, в интерес на истината, аз не мога да уча по начина, по който самия аз преподавам. Аз не мога да седна да гледам лекция или да гледам видео. Три часа. Не, не мога. Не. Аз така обучавам хората, нали? Но иронията на съдбата е това. Но като цяло първото нещо, не уча неща, които не ми трябват right now, в момента. Тоест, излиза Vue.js. Много е яко Vue, много е готино. И супер, аз в момента пиша проект на React, дет няма приключи една година. Няма да го погледна. Ще го отворя да видя, нали, защо хората толкова говорят, но няма да седна да, да го уча. Защото така едно време учих Angular, само защото беше хайп. Беше много яко и всички говореха за Angular.js, първия, на единичката. И аз си купих книга за Angular, чета я, пиша код по Angular и така нататък. И след това година и половина не пипнах Angular. И след това дойде проект за Angular и аз трябваше също да го повторя наново. Тоест аз си бях изгубил времето и нищо не помнех. Нали? Човек ще каже, да, ама ти като си го минал веднъж, втория път ще ти е поле. Не, като мине много време, не работи това нещо. Така че, ако нещо не ми трябва right now, не го уча в дълбочина. Ученето в дълбочина обикновено е, взимам някакво видео и го пускам на скорост 2. Обикновено доста от нещата вече ги знам, така че го прехвърлям. Нали? И защото хората просто пълнат YouTube и Udemy, за да има контент. Нали? Важната част трябва да си ги филтрираш. Друго е търса много статии по темата и ги минавам пак на диагонал и чета само нещата, които наистина не ги знам. Това е куча в детайли. И най-важното е директно отварям файл на Project и пиша. Това и обяснявам и на всички мои студенти. Когато аз мога, примерно, да имам много добър приятел, пилот, нали така, и той да ме пуска в пилотската кабина и да лета 100 полета с него и го гледам. Ставам ли за пилот? Не. Спорно, да. Най-вероятно не ставам. Или другото нещо. Искам да направя, да, на мъртва тя 300 кг. Тим във фитнес и гледам някой човек, дето прави от 5 години как го прави. Ако го гледам, ще се науча. Не. Нали, ще се научиш в началото, може той да ти помогне, ти даде съвет, да ти каже какво направиш. От там нататък си е твоята работа ти да го направиш. Не можеш само с гледане. Също и тук, вместо аз да им решавам задачи, те трябва да седнат и те да си ги решават, те да си ги гледат. И ако не могат да я решат, тогава е вече моята задача аз да им я реша и да им я покажа. Или съответно на лектора или на асистента. И не правиш, нали, нещо, което не ти трябва в момента и съответно веднага почваш да го учиш, ако се налага. Това са ми двете. Добре, а сещаш ли се за някои, може и да ги линкнем после всъщност, за някакви полезни книги, примерно, дето си чел, свързани с технологии, блогове, YouTube канали, може да си кажеш твоя и така нататък. Някакви неща просто, които смяташ, че ще са полезни на хората да се развият технологично. Да, това ще я да кажа, че иначе следа новини, събскрайбнал съм се към няколко нюзлетъра, които ми пращат най-яките според тях линкове към статии, към видеа, свързани с .NET. Имат и за JavaScript същото нещо, нали, съответно. Събскрайбнал съм се към няколко по-популярни Microsoft блога, защото всичко ново се пуска там. И още няколко технологични блогчета, които, но тези общо взето почват да се припокриват в един момент. Излезе нещо ново, всички го линкват. Нали. И оттам аз разбирам новите неща, които просто да прегледам кое за какво е.
И ако в някакъв момент вече кажа, бе, е това там, дето го прочетох преди 3 месеца, ще ми свърши работа, е тогава седам хендзон вече да го уча, за да не губа време, нали, да го уча. Можем да линкнем някакви неща. Даже аз бях записал едно видео топ 5 книги, които, нали, всеки C-Sharp девелопър трябва да прочете. И те са си... Те са специално за C-Sharp или... Библии са си. Еми, някои са за C-Sharp, някои са... Мисля, че само всъщност една е за C-Sharp конкретно, другите стават за всякакъв език. Добре. Така че са... Нали, Code Complete е ясна, тя е едната от тези, но имаш още няколко, които съм изредил за рефакторирането, за дизайн патърните книги. Една, която си е C-Sharp Specific, дето си е за как работи отзад целия език и, нали, влиза много дълбочина цялото нещо. Аз Code Complete съм си взел, обаче още не е дошъл реда. Прелистих я и видях Visual Basic в ня. Или се бъркам. В смисъл, имаше Visual Basic, със сигурност те дяваха примерите на няколко езика. Примерите ги има и на Java, и на Visual Basic има. Да не те притеснява, Code Complete по-скоро е полезна от гледна точка на концепциите, които ще научиш. Дори кодът като екзампъл не е толкова и важен вътре, колкото чисто концептуално какво трябва да търсиш в един код, така че го направиш по-качествен. Чисто майндсета. Така че такава книга и на език, който никога не си виждал, тип Ruby, примерно, да е. Няма проблем. Така че можеш да... Аудиокниги слушаш ли? Те сега станаха много популярни последно време. Всички ми хвалят, не съм седнал да слушам. Не си пробвам. Не. Проблема ми е, че си слушам музика в колата и това не мога го махна. Иначе става за аудиокниги. А вечерно време, ако... Защото аз, нали, искам да не гледам екрани и затова чета. Да, слушаш е малко... Ако слушам и гледам страната, ще е малко странно, да. Да, съм пробвал, много е странно. Не става, нали? Плюса на аудиокнигата, че можеш да пуснеш по-висока скорост. Да. Но пък аз не мисля, че чета бавно. Примерно една книга за... Много бързо минава. Само вечерно време четене, така че за някакво дена минава, дето е 200-300 страници. Бързо се чете. Да. Така че, нали, не ми пречи, но може да пробвам някакъв път. Много хора ми го хвалят. Добре, препоръчи някакви книги, дето не са технически и са ти повлияли и харесали по някакъв начин, за хората, които в принцип обичат да читат. На каква тематика? Ми не знам. Рандъм. То реално всеки е чел от различни неща. Рандъм. Сега не мога да ти кажа да е примерно за личностно развитие или за предприемачество и така нататък. Просто нещо, дето така си спомниш, ще ти остави някакво впечатление. На мен конкретно най-класическата книга Далин Стартъп. Която просто като я почетох и много неща видях, които съм правил назад глупави или които сме правили глупави, нали? Това ми беше една такава книжка. Другите книжки, които така ми допаднаха и бяха интересни за четене, въпреки че са повече мотивационни, са на Саймън Синък книгите, които е издал, нали? Започнете се защо, примерно, Лидерите винаги бяха последви. Yeah. Тези също са... Тът едната ми бяха подарили за рождения ден и оттам ми се стори, нали, интересно. Те са малко еднотипни, но... Еднотипни са, да. Едно и също си говори, нали, като идея. Други книги, които съм чел, е, защото в един момент имах чувството, че каквото изкарвам като пари, това си харча. Те ми увеличават заплатата и аз не ставам по-богат. Да, много хора го имат това чувство. Да, и в някакъв момент си казах, стига то. Нали, просто, защото ми седнах да чета книги за лични финанси. Нали, седнах да чета книги за инвестиране. Да. Нали, помогнаха ли ти, защото аз прочетох една настойна Василев книга и пак си харчи пари, колкото ми е заплатил. Ама ти правила ли си нещо от книгата му, защото аз я прочетах? Така е, еми, правил го 2 седмици и после спря. И после спря. Е точно дисциплината, нали, ти е липсва. Но... Еми, помогнаха ми, защото всеки месец заделям пари, които са фиксирано заделени. Всяко ресто, което ми оставя, го хвърлям в буркан. Няма значение. 5 лева, да е 5 лева. Да. Нали? Като се прибера всичките стотинки и така нататък, дребните пари, също ги хвърлям в буркан. И в един момент отваряш буркана и в него има 2000 лева. Нали? Което са супер много пари, си купуваш нещо яко. Отделно заделям си пари за инвестиции и си пускам в 5-6 направления всеки месец по малко пари. Вече като мина, мисля, че 2 години ли минаха откакто го правя, и вече се понатрупали.
Нали, и вече не се чувствам толкова беден, нали, че каквото вземеш... Заплата. Да, ами това беше преди много време, нали, защото ти си млад, не осъзнаваш изведнъж как си живял, нали, в студентски град с 5 лева на ден, изведнъж почваш да взимаш по-хубави пари и още по-хубави пари, защото ставаш добър. И в някакъв момент, нали, вече има, ако аз живеех с толкова пари, сега пак не стигат, нали. Да. Така че за лични финанси четох, нали, книгата на Стоине Василев също много ми хареса на мен. Поне да ти даде насоки, в които да мислиш, нали, неща като инвестиционни застраховки, като стокборсите, като фондовете, тези неща. Така че и това ми хареса. Оттам нататък вече почех да чета някакви други неща, които са свързани за, примерно, за сток инвестинг. Ето такова. Добре, последен въпрос, тъй като напредваме с времето. Последен? Всичките ли ги минах? Ми не съвсем, но те са страшно много. Не успяхме да минем всички. Мисля, че покрепна много голяма част от тях. Последният въпрос, вярвам, ще ти е най-любимия. Къв цвят кола предпочиташ? Къв цвят кола предпочитам? Това беше въпрос от хората, само да кажа. Не съм си го измислила. Да. Това ме питаха в Инстаграм. Къв цвят кола предпочиташ? Често казано, нямам предпочитание. Всичките са много яки. Тъй, че залагам на такова по-матово сиво. Просто залагам на него, иначе и черно да е супер, и бяло да е, и оранжево. На различните коли различно тия. Но който го интересува, ето отговори, да си знаеш. Добре, имаш ли някакво финално послание, такова, не знам защо тръгна като традиция, ама накрая казвам на всички да предадат някакво финално. Да кажат нещо финално. Нещо яко да кажат накрая, за да им остане така усмивка на хората, на лицата след като слушат епизод. Да бъдете консистентни. Това е ключа към всичко, което искате да постигнете. Зато тъй, че действате. Този епизод може да го кръстим Ивайло Кенов дисциплина, защото ти си страшно дисциплиниран човек. Аз направо супер много се възхищавам за това. Надявам се аз някой ден да успея да си вкарам такава дисциплина. Благодаря ти, че учи се съгласи. С времето да ти кажа. Тоест, не винаги съм бил така. Даже бях голямо лекенце едно време. Нищо не ми се получаваше, амбиция 0 лева, така че учи се с времето. Малко по малко се... Да, изграждам. Да. Така че и това е едно от тези неща, които ти казах, нали, че в момента ме гледаш дисциплина и си казваш, гати, колко яко. Обаче това нещо също съм си давал зор за него много дълго време. Ма това, че си си давал зор, показва, че си дисциплинира. Така е. Това е, според мен, това ти е някакъв тайн скил, така, който си го да усъвършенствал с времето. Но е с времето усъвършенствано, защото мога ти кажа, че не е било така. Преди 10 години нулева дисциплина. Едва си завърших университета, буквално. Така че да, смисъл има... Така че това е учено с времето, и... но като нещо имаше... получава. Аз казах, че приключвам, ама един въпрос, който много често ти го... Бонус въпрос. Yes. Който много често виждам, че ти го задават хората, явно има интересно за това с университета, защото ти си завършил университет с една специалност. Да. После си пробвал програмиране и взел, че те е изкефил. Как всъщност се усмели да направиш тази крачка, защото малко и много ти си учил 5 години, вложил си старания, труд и накрая ти в академия и хващаш нещо коренно различно. Значи, какво ти помогна да го вземеш това решение? Тогава нямаше го този хайп за заплатите. Защото човек отстрани лесно може да каже, да, по-добри пари в IT-то, нормално си смениш работата. Mm-hmm. Тогава го нямаше това и не беше заради парите със сигурност. 4 години учих в Ласагът, но мен много ме била по математика. Първите семестри с математиките, шестици като луд. На някакви много сложни математики хората им бяха трудни, аз си ги скарвах шестиците. И после малко по малко осъзнах, че професията не е за мен. Защото колкото повече навлизахме в материята, на мен оценките ставаха 5, 4, 3, тук там някое 2, после пак 2, и се чудя сега ще ми изгонат ли. Закърпа го с 3, защото даскал е готин и не иска да ме изхвърли и така нататък. И не е защото, нали, нямам капацитет да го науча, защото не е било твоето нещо. Всяка специалност може да се научих си да държа, но някакси не беше моето нещо. Да, и в един момент в четвърти курс
Мен ми беше по-интересно да ходя на лостове да тренирам и да играя белот и да гледам филми, отколкото ходя на университет. И си бях казал, явно не е за мен, обаче нямах никаква представа какво да уча. Случайно попаднах в една академия, случайно се реших да пробвам. Мислих си сега, то къде на 23-те първа ще стане тоя номер? На 23-те първа? Да, как да стане тоя номер? Аз вече тук учих 4 години. Как ще стане, ще моля се издържам, защото всеки момент завършвам, нали. И към, хубаво, пробвай, какво ще стане. И два месеца по-късно аз съм по 16 часа на компютъра да учи и съм си казал, ще стане много добре. И малко по малко, просто защото знаех, че нямам време и си дадох много зор. И после този зор си продължи и стигна до момента, в който вече, нали, да, споменах. Да, ще спреш с зор. Да. Та, смяната беше, защото аз не усещах, че е моето нещо това нещо. Имах мои колеги, които просто им беше интересно, учиха си го в момента си в работа, такова с хъс, готино си разказват за работата. Ето, не, супер, да. Иначе университета на много неща ни научи. Дисциплина, може би, малко там съм взел, защото беше много военно положение. Математики, физики, логики, които след това съм прехвърлил в програмиране. И ще ти помогнали. Да, със сигурност, със сигурност са помогнали. Няма как да не помогнат. И така, така че въпрос на това, което е интересно, нали, сега в днешно време вече има и малко повече хайп, нали, хората търсят по-високите заплати в IT сектора и така. Да, има и други фактори. Има и други фактори, защото аз, когато започнах работа, нали, първата ми работа си бях на 500 лева. Първата работа като програмист. В момента не знам някой програмист да взима 500 лева. Да. Нали. Така че тогава парите не бяха определен фактор. И така. Така че, но аз съм малко такъв, университетите ги смятам по-скоро като бонус. Образованието си идва отвътре. Всяко, да, нещо, да, което трябва да научиш, си идва отвътре. Университета може да ти даде старт, да ти даде насоки, да ти даде връзки към хора, да ти даде, нали, диплома, такива неща, които помагат, но обучението си идва отвътре. Ти сам трябва да седнеш, да си отвориш това, което трябва да учиш, дали ще е книга, дали ще е Visual Studio, дали ще е нещо друго, и него да си го чувъркаш постоянно, е така, с екстра тайма, който каза. 2 часа на седмица, след 5 години оказва влияние. А вече 2 часа са много лесни да ги заделиш, според мен. Да. Ти, примерно, правиш фриланс, кога? През свободното ти време, сигурно. Да. Еми, ето, това е точно такова нещо, което говорим, защото иначе работиш и тук. Нали така? И съответно, това нещо се натрупва и след 5 години, след 10 години, след мине много време, всъщност осъзнаваш колко много екстра ти е дало на фона на други хора, които, нали, са правили само едно нещо. Тъй. Добре, много ти благодаря. Много благодаря и на всички, които ни слушаха.